направим заход, ще се върнем назад. Не бе, не стената. Ще се върнем. Ще се върнем, Ще се наложи вече. назад ще се наложи. Пази дърветата отзад. Ама какви дървета? Ще да пазим, басим се. Пази гората, не сечи. Това втора. Ще здрабам, ама. Те вече разораха, няма да Баси майката не мога да зацепи. Добре. Аз така, сме малко без. Дай! Не, той е закъсал. Дай! Не, чакаше ни нас. Добре. Ще ни тегли. То не може да се върне. Чудовището. Батко, Виж колко сме хитри, изчакахме ги всички да разорят и тогава. не мога да минем от тук. Сега са последни.